Записваме ли вече? Аз почнах без тебе. Здрасти, брат! Айде да отворим биричката. Да припомним, че Heineken 00 са официалният спонсор на това видео, а не само на това видео, а и на цялото европейско. Това е официалният бирен спонсор, безалкохолната Heineken 00, която има 21 калории. Леко с техниката. Леко с техниката, на здраве. ти вече си инфлуенсър просто. Ново поколение повлиятел. Та 21 калории само за 100 мл. Фитнес бира, аз би използвам по време на тренировки. Добре. Така, приятели, ако не сте цъкнали случайно сабскрайб на канал ми, направете го, абонирайте си и задължително сложете една камбанка, за да може да продължа да се изхранвам с видео съдържание. С татко ми ще изкоментираме отминалите 8 на финали на европейското по футбол, плюс, разбира се, и предстоящите четвърт финали, да направим някакви прогнози, но по всяка вероятност нищо няма да сега, познаем. Сега, ако естествено, значи ако някой се е хванал да прави залози на предните ни прогнози, вече е фалирал. Така че, ако някой иска да познава резултати от мачове, да ме слуша мен и да гласува за обратното. По този начин неминуемо ще познае. Провалихме се, синко, с прогнозите на 8 на финали. Ма сега ще направим цялостна дисекция на нашите предположения. Да. Ще ти кажа конкретно какво, къде сме казали. Уелс, Дания, ти каза, че Дания ще спечели, в което позна. Аз казах 2 на 0 за Уелс, в което няма нищо общо. 0 на 4. Е, пак 50 на 100, значи сме познали. Ти гледа ли матча? Дания и Уелс, мислене. Чакай сега, тук е хубаво нещо да кажем за матча. Желателно е нещо да изкоментираме ти. Гледал ли си го? Ми не. Дания, между другото, това е отбор, който вкарва два пъти по 4 гола в един след друг. Тоест има 8 гола за 2 матча. Между другото, знаеш ли, че Дания през 92-а година... А, дето ги събраха от плажа, когато точно, станаха европейски. Точно така, да. Помниш го този случай. Помня го, разбира се. Те заеха мястото на Югославия, която и избухнала война. Падаше и избухнала война. Това е супер история. И ги събраха от плажовите националите. Ами, случва се и това, да. И според мен ние можем да си отсякъде да си отидем и ние така на европейско. Да, ако изгонят някого. Италия, Австрия завърши 2 на 1. Ти каза 3 на 1, аз 2 на 0. Мисля, че тук почти познахме, посоката да. сме близко. И между другото, Италия си отбелязаха головете с техните резерви. Според мен това е една дълга резервна скамейка. Дълга резервна, значи на Италия 20 и няколко футболисти. Трудно е да кажеш първи, втори отбор, защото всички са утвърдени имена. Киеза, той е син... Син на Енрико Киеза. На Енрико Киеза, да. Той е Федерико Киеза. Той е само на 23 години. Ма така играе, особено първия му гол, така ги навърза. Ами той вече е станал голям. Преди няколко години Мбапе беше на 18, мисля, когато стана национал на Франция, че и световен шампион. Така че 23 вече е на солидна футболна възраст. Солидна, абсолютно. Нидерландия, Чехия завърши 0 на 2. Ти каза 3 на 2. Казах аз. Казах, ама не, това беше безспорно е някакъв вид изненада, но общо взето заслужено си получи така голямо разочарование за отбора на Нидерландия. Не очаквах това от тях. И те ме подведоха. Оттам бъркам и прогнозите. Звънна ли им да им се скараш? Ти лично си го приел това. Дай на здраве. Достатъчно изживяват момчетата, че аз да им се карам. Франк Дебур, треньора на нидерландците, не случайно веднага след това е освободен. Явно това не е само българска практика, след една загуба директно треньора да го отнася напълно. Може би са се понасъбрали и други неща. Не вярвам само заради един мач. И създава опасности за своите съотборници. Холандците, нидерландците не могат и да изнесат топката и са наказани за втори път. За втори път са наказани от Патрик Шик. Четвърти гол за Патрик Шик. В Дания не са изненадани от отпадането на Нидерландия, между другото. Четох една статия. Те си имат стари закачки, скандинавски, да. Точно, и чакат, нали, Чехия на четвъртфиналите съответно. Белгия, Португалия. Е, там наистина можеше да завърши всякак.
Аз мисля, че дадох прогноза за Белгия. Точно така. Ти каза 2-1, аз казах 3-2. О, значи... Горе-долу. Не са ни чак толкова нелепи прогнозите. Ли? Някои неща и отгатваме. Два пропуска на Роналдо, много сериозни, от преки свободни удари. Даже са му се подиграли, четох в едно английско студио на пропуските, тъй като той все пак си има слава, че бележи от пряк свободни удари. Не винаги се получава. Той каквото е могъл е направил за толкова години, с толкова рекорди, точно пък да вземем на него да се подиграваме. Аз изпомням, даже аз като бях дете, Португалия отпадна от Евро ли, от Световно беше Роналдо, едни такива крокодилски сълзи ронеше, много тежко го приемаш да, тогава. Да, той има особено сценично поведение на терена, не е от сега. Според мен не може да си представи, че няма да е най-добрия в нещо. Той пак си е най-добър, пък че не става да стане световен шампион, европейски в момента, така се е случил. Голът отбеляза Азар, изглежда ето така. Турган Азар! Ще стреля Турган Азар! Какъв гол! Другия осми на финал, който за мен беше май най-красивия от всички, Хърватия и Испания. Тук между другото позна си. Смятам, че Испания ще победи с продължение. Добре, това го каза ти. Така ли? Общо взето аз бих казал, че за такива мачове хората гледат футбол. Разбира се, да дожалявам и за Хърватия, въпреки че по принцип подкрепях Испания, но не можеш да не ги уважиш тези момчета, които се раздадоха. Държава по-малка от България, като да. Население, територия. А то с размера на населението няма чак такова значение. Има традиции в даден спорт, школи. Ама хърватите не са имали някакви големи традиции доскоро? Ами изглежда. Или просто се събира едно поколение. Както да кажем, единствения момент, в който българският отбор е бил много силен, просто се беше събрало талантливо поколение по едно и също време. Първия гол на хърватите е абсурден. Ти видя ли го? Помниш? Да, да, и гледах мача, да. Румората, между другото, от този, който вкарва четвъртия гол за Испания, е заплашван. Той от фенове. Беше... Ти чети ли го това? Длъжник. Това не съм го чел, но че си беше длъжник на отбора. Беше, в смисъл, много повече се разчиташе на него, според мен, да бележи. И той се отпуши. Добре, де, как въобще приемаш такива неща, че той е заплашван заради своите пропуски? Заплашвано му е семейството и така нататък. Страсти. Франция, Швейцария. На мен лично Франция ми беше фаворита. Много им симпатизирах. Да. Аз не им симпатизирам на французите. В смисъл, никога не съм бил за тях. Ти за този матч каза, че ще завърши 2-0, аз казах 3-0, пак нищо общо не сме дали. Тук не познахме, подведаха ни френския отбор. Обаче въобще наистина не беше матч на Мбапе. Просто много пропуски. Не може винаги. Ти ще му звъннеш ли на Мбапе да го сплашваш сега, както Мурата? С френския не съм много добре и... Ти какво щеш да кажеш за феновете? Нещо щеш да ми споменеш? А да, понеже предния път говорихме за футбола като игра, неотменим компонент от тази игра е публиката. Тя като си помислим откакто се разви пандемията, аз се опитах няколко пъти да гледам мачове на силни отбори пред празни трибуни. Много тъжно, то като панихида. Усещам, че и самите футболисти не име тази мотивацията, когато играят като на една поляна без публика. Особено гротескно беше пък някои спортни канали пускат записани викови овации на публиката на празен стадион. Просто някакси нелепо и последната година аз почти не съм гледал футбол, някакси тягостно ми беше. А играл ли си, ако не си гледал? Аз да съм играл, малко трудно. Аз освен като масажист, да кажа. Да нося шишетата с вода. Един много як колаж са пуснали на треньора на Унгария, който е пуснал един твит, съответно да злорадства, понеже цялата въпросна група на смърта, всичките отпаднаха. Треньора на Унгария, както виждаш, и всичките звезди на Португалия, Германия и Франция са си хванали куфарите. И това той го качва собственоръчно в своя Twitter. На човека явно му е станало изключително готино от този факт. Англия, Германия 2-0 завърши. Ти си страшен фен на немците. Да, как го преживя? Аз го преживях нормално в крайна сметка, но разочарование. Те
Не е това германския стил на игра, който помня от дете в толкова първенства. Не им се получи. Ти каза 2 на 1, аз казах 2 на 3. Ти позна с резултата. Само че наобратно. Затова казвам, някой ако на базата на моите прогнози ще прави спортни залагания, гледа ги в огледалото, т.е. обръща се и така ги. Англия 4 поредни мача са без допуснат гол, включително и срещу Германия. И между другото даже 6 с контролите. И последния път, когато това се е случило, само да ти кажа, е било през 1966, когато англичаните триумфират с титлата. Единственият път, в който станаха световен шампион на Англия, аз не го помня, защото 66-та бил съм съвсем малък, но ако бяха съвременните технологии, тогава нямаше да станат. Значи най-спорният гол в цялата история на футбола е на финала с Германия. Топката се удря в гредата, пада според зад гол линия, това на Германия, и излиза навън. И този гол не е зачетен, а той със съвременните технологии ще да бъде аз. На кой тук мач, сега тези... отменят постоянно всеки втори гол отпада. Не знаех за едното ново въведение, дето съдията на часовника му излиза тогава, когато топката премине гол линията. Не за засади и дуспи. Значи отделна технология е за дали топката е преминала цялата си обиколка гол линията и съдията му излиза на часовника. Ако 66-та беше, то и Англия нямаше да стане световен шампион. Швеция, Украина, 1-2. Ние симпатизираме на украинците, май. Нямах фаворит, очаквах и прогнозата ми беше за победа на Швеция. Пореден провал от прогнози. Но Украина са си стойностен отбор и заслужават момчета. Ти видя ли голия фен на терена? Не, те не даваха. Те не го даваха, ама аз веднага намерих кадри в интернет. Намирам за правилна политиката на организаторите да не се излъчва на камерите, които гледат милиони хора, ако някой нахуй на терена с цел, нали, момент на слава да се види по телевизията, както се казва. Такъв момент, нали, дават публиката, дават треньори или нещо друго, това го намирам за правилно. Не може всякое, нали, диване, което е решило момент на слава да прекъсва да получава. Да я получава. Да я получава. Нека да остане анонимен. Айде едни бързи прогнози да направим за четвъртфиналите. Те чукат на вратата. Белгия и Италия е първия матч. Ще ми се да каже Италия. Страх ми е да не се объркам, защото и Белгия са много корав отбор. Хайде да заложим на продължение. Аз казвам 2 на 2. Добре, хайде аз ще кажа 1 на 1. Швейцария и Испания. Дали швейцарците са си така изразходвали, значи, свръх енергията? Ще ми се да заложа на Испания. Оказа се обаче, че Швейцария, освен шоколади, освен часовници и сирена, оказва се, че и футбол могат да произвеждат. И банки. 2 на 1 за Швейцария. Аз казвам 0 на 1 за Испания. Добре. Англия, Украина. Тук, Украина много ми харесаха. И мен ми харесаха. И да кажем 1 на 0 за Англия давам срещу Украина. Аз пък ще кажа 3 на 0, защото англичаните, както знаеш, не допускат голове за последните 6 мача. Да. И крайно време е да се разиграят и да вкарат пак още повече. Чехия, Дания. Един очаквано равностоен матч. Аз тук ще заложа на продължение. Например, 2 на 2 в редовното време и датчаните в крайна сметка да продължат. Аз съм конформист и ще кажа 1 на 1 в редовното време, но пак клоним към продължения. Изпихме ли си бирата с теб? Това бяха нашите прогнози и анализи, приятели. Това видео беше спонсорирано от моите приятели от безалкохолната бира Heineken 00. Ще се видим отново съвсем скоро. Ако епизодът ви е харесал, цъкнете един subscribe на канала Чефо и задължително една камбанка, за да може клиповете ми да достигат първи до вас, на вашия фийд, в YouTube. И цъкнете един лайк на видеото, ако сте харесали представянето на моя баща. Как няма да са го харесали? Това е невъзможно. Благодаря. До нови срещи, абонати! У-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист! Защо така? У-ля-ля-ля!
О, не! Аз съм артист!